И четвърта част, последната, така да си продължавам какво съм говорил в трета част. Много мои приятели, както казах, много ми завиждаха, правех си те YouTube канали и постоянно ме питаха за съвети. Естествено, аз нямах проблем с това, давах съвети, помагах и да си развиват каналите. И на много мои приятели развих канала към 300 абонати и нагоре. Даже имам приятел, който в момента е с 516 абонати. Но като видях, че те самите нямат воля и като го нямат в кръвта, някак да стане. И като ме питат през 5 минути изкараш ли пари, как мога да изкарам пари, хора, първото нещо, като станете ютубъри, не винаги трябва да вие как да изкарвате пари. Как, нали, трябва да го имате просто като хоби. Нали, трябва да го имате като хоби. Защото да имаш YouTube канал е голяма отговорност, трябва да си спазваш график, кога да качаш стримове, си обработваш видеята, си мислиш лого, име, банер, нали, да си го поддържаш, да имаш бюджет за този канал и културата, нали, самото възпитание, така че не е лесно да имаш YouTube канал. И запомнете от мен, ако сте решили някой от вас да си правите YouTube канали, никога първото нещо не трябва да ви е как да изкарам пари. Първото нещо винаги трябва да ви е колко гледане ще събра на първото ми видео. Аз първото ми видео събра някъде около 2000 гледания. Не, 2000, 7800. Това гръмна и от тогава това много се заребих. И аз бех като, нали, на другата сутрин, вчера го качих, на другата сутрин 7800 и аз направо и 300 лайки направо, човек. Нали, бех голяма гордост. Продължих и видях, че видеята ми събират по 2000 гледания на ден. И това за мен беше вау. И си знаех, че успея да стигна така с тези видеа, най-вече шорт, 1000 абонати. И продължавам с нова, има с нова вълна, вече сме нов YouTube канал един вид, но просто с същата аудитория. И знам, че вие ще ме подкрепите в това, което правя, така че да. И не забравяйте, колкото и да ви се присмиват, хората винаги искат да веселят надолу, защото знаят, че вие сте по-нагоре от тях. Така че, щом хората ви говорят, значи вие сте по-нагоре от тях. Никога не се оставайте на хейт или на каквото и да е, защото много хора хейтиха Дара и накрая кой спечели първо място на Евровизия? Дара. Това е още едно доказателство. Знаете ли колко много ютубъри са хейтени и накрая просто те са продължили и са успяли. Продължавайте.